Татко, можеш ли да се представиш? Казвам се Ангел Станков Ангелов от село Черничо, Крумоградско. А можеш ли да кажеш кои са твоите родители? Моите родители са Стойка, майка ми, и Станко, баща ми. А рода откъде започва? Рода започва от дялото на баща ми. Той се казва? Станко. Добре. Колко деца има Станко? Станко има 4 деца. Теодора, Павел, Ангел и Стана. Ангел се оженва за баба ми Златка. Те имат 2 деца. Станко и Павел. Павел е починал. Станко има 3 деца. Златка, Ангел и Тянка. Това сте ти и твоите сестри? Та са двете мои сестри. Златка е по-голямата сестра. Тя има 3 деца. Иван, Стоянка и Петя. Иван има 2 деца. Златина и Ана Мария. Стоянка има 2 деца. Радица и Галиана. Петя има 1 дете и Йоанна. Йоан. Сенеслав... Сега това си ти. Ангел има? Ангел има 2 деца. Сенеслав и Георги. Сенеслав има 2 деца също. Златина и Ангел. Георги има 1 дете, Петър. Тяна, малката ми сестра, има също 2 деца. Поля и Светла. Поля има също 2 деца. Златина и Траяна. Светла не е омъжена и така ще остана. Добре. Голям род. Местен род ли е? Местен род. От Черничово? Да. Добре. От коя махала сте рода? От Колак махали. Колак. Добре. На колко къщи имаше в тая махала? Помниш ли едно време? 15 къщи. 15 къщи. Някои от другите са махленци, спомниш ли си ги? Кои родове бяха там, кои къщи? Ами селото се разделяше на 6 махали. Колак махали е нашата махала, горна махала, долна махала, Бачуевска махала, Гюневска махала и Чехамкова махала. Добре. И на колко години беше ти, когато стана ученик? На 7 години. На 7 години. В това училище с лъвовете, там ли ходим да учиш? Същото училище, да. Добре. И колко човека бяхте в класа, помниш ли? Какво се лъвове? Започнем с 18 човека в първи клас. А в другите класове как бяха? Ами те бяха големи класове, другите. Другите бяха по-големи. А цялото село колко е било голямо тогава, в ония години? Това е било 40-те години. Цялото село колко е било, като според тебе? Доколко ще спомня, селото е било 250 къщи. 250. Добре. И кои ти бяха учителите в училище? Спомняш ли се някой от тях? Помня Стефан Драков, Пихливанов, Лалов, Минка. Минка се ожени за Стефан Драков и стара семейство. Добре. А някои са ученици от тия времена, някои твои са ученици? Кой си спомняш? От моя набор бяхме само 2 момчета. Аз и Васил Бечев. От другите набори, по-големи, по-малки, така, някои хора, които да си спомняш от тогава? Ами, Тодор Куртев, кой си бе? Добре. До кой клас учи в селското училище? Селското училище учи до трети клас. До трети. И после? После заминаха за Крумоград гимназията.
Още от четвърти клас си отишъл в Крумовград. Ами, той четвърто отделение беше и после имахме три класа. Първи, втори и трети клас. Ага, значи всъщност това е като сегашния осми клас, тогава си отишъл. Да. Ага, добре. Ти си ми разказвал една история как по това време в Гърция е имало война, гражданска война. И са минали гръцките партизани през Черничево. Това са били гръцките комунисти. Те са минавали тогава през Черничево, когато е имало голяма битка. И след това са минали ранени през селото. България ги им е дала убежище. Спомняш ли си повече за това? Помня си много добре. Тогава гръцките партизани, преди ние сме на самата граница с Гърция. И те бе напълнати с самолети и ракети, когато минава през селото, цяла колона, имаха с деца разкървени, майките ги носеха, имаше много ранени от партизаните. България ни даде простон, те заминаха и цяла България се разпръсна. Добре. А по това време, или малко след това, в селото е дошъл граничарят Младен Калеев и е живял във вашата къща, в новата къща, която твоя баща е построил. Младен Калеев беше командир на заставата. Когато нашата застава се водеше към поделението на Аврен. И когато командира на заставата от Аврен излиза в отпуска, Мирен Калиев беше изтеглен да го замести. В това време навлизат от нашето село, имаше бегалци в Гърция и те се връщат и се срещат с един чубаян. Те поговарят там и му казват да отиде да им донесе цигари. Но той отива и казва на партийния секретар Сираков, който е от Хасовските села. Партийния секретар казва на командира на заставата и те тръгват да епят 6 човека. Отиват, когато отиват, откриват огън, но те се у нея се прехвърлят в едно дерето, те били близо до дерето, прехвърлят се дерето и се скриват в гората. Тогава, когато се научил Калеев, че е станала тази стучка, той се качва на кон, преже няма път тук и пристига бързо на място престъплението. Тогава той с още трима човека, един войник и един наш комшия, тръгват напред към истините, откъдето идват от тяхната страна. И когато стигат вече до тях, намират креса с Кири, в това време един от тези, по които са минали границата, се качва на някой дърво, имал там дървета, който е бил гора, кухо дърво, и оттам наблюдал какво става. И когато те пристигат и викат да се предат, той от дървото стреля и убива, улучва Младен в челото. Оние други се вземат, върнат гранати, убиват войника, който и раняват Димитър, който от село, го раняват на някакво места, той граната го раняват, за да изтегнат тялата, стигнаната на помощ от Крумовград войска, напира и ги изблъсква на запад. Изтегнат починалите Малеев и войника, когато
това се случва, мога да кажа, че Мариев от 9 години, като живеят, нямаше деца и тогава беше се родила дъщеричката му. Беше на няколко месеца. На няколко дни е било. На дни, когато беше майче, беше дни. Те идват и казват на жена му, че Мариев е ранен. Тя разбира, че не е ранен, че е убит. И така, бегаците ги пуснаха навътре към страната и ги фанаха на Арда, който искаха да преминават Арда. А Калеев е живеел при твоите родители в Черничево? Той живееше на квартира в моята, нашата къща и беше много добър. А той иначе от Северна България? Той е от Северна България. Жена му от смърт се дигна. Новото училище в село се казва на негото име Младен Калеев. На мястото, където е убит, има паметник. Добре. Ти ми си разказвал и друго, как по това време, понеже имало много диверсанти, които са идвали от Гърция, и вие като сте ходили на училище, ти веднъж си направил един номер и си стреснал цяла група, дето са отивали от Черничево в Крумовград. Пресякал си пътя и там нещо си направил. Ударил си с камъни, все едно, че е пушка. Я разкажи малко повече за това. Ами това е случка, който ви се забравя. Аз бях в 8-ми клас, гимназията Крумовград. И събота и неделя бях си прибрал в Черничево. Ходихме на седенки. И сутринта, когато трябваше да стане, моята сестра, голямата, пътуваше също за още една жена и скочи мета на селото за Крумовград. Мен ме дигаха да тръгна с тях. Аз казах, че нямам, тръгнете часове нямам. И останах, но ми дойде на ум, преди да заспа, че първи час идвам пред директора на училището, пък той беше много строг, история предаваше. И станах, облеках се и тръгнах. Когато да пристигна до разклона, аз реших да мина пред по-трудния път, но по-пряк, за да ги настигна. Добре, но аз съм ги настигнал, понеже и детата на посрещия пряк път. И когато ги настигнах, минах надолу по полянката, изравних се с тях, аз бе вече в гората, и извиках: стой, не мърдай. Взимах два камъка, вързете имах, ударих ги така, седно, че зарежда карабината. И те спряха. И аз ги виждам така на хоризонта, понеже аз съм ниско, те са на високото. Че се сбиха на купчинка. Кои бяха тия черничевци, които отива? Моята сестра, казах, Драгана и Стасчо. После, вече не можа да изравя, обадих се, прибягах и петях, сестра ми почна да ме удря. Но така е. Мога да кажа, че Стасчо е имал и пистолет, но стара ми забраз да не си изкарали пистолета. А твоите най-добри приятели от Черничево, кои бяха в уния години? С кой най-много другаруваше? Ние другаруваме в нашата мала. Васил Бечев, Тодор Чакъров и Киро. Кирич, как би се казваше?
И Киро, за мен, как се казваше, Векровно. Добре, а тези хора после в Черничово ли останаха, друга дали заминаха, къде са те? Васил вече се премести в Кърджали, но почина. А Киро и Тодор в Крумовград. Киро почина, Тодор още е жив. Добре. Можеш ли да ми разкажеш малко повече за какви обичаи тогава имаше в селото? Какви празници? Какво празнувахте? Кой беше най-големия празник в Черничево? Коледата. Коледата? Да. Обичаят за Коледа беше такава. Всички мъже от махалата се събират в най-възрастния човек, който е от махалата. Къщата му. Оттам тръгват да коледуват. Ние децата също коледуваме. Събираме се там също и ние. И тръгваме преди тях да казваме, че коледарите идват. Първо децата тръгват. Да. Те и дават рамага. И ние го събираме и се събираме, и казваме къде да завършиме. А къде завършвахте? Завършваме в къщата, който има или семейството има сватба, или малко дете се родило и завършваме в тази къща. Значи тръгвате от най-възрастни и стигате при най-младите? Най-младите. И какви песни се пееха тогава? Пеехте ли песни? Кой коледо, мой коледо. Тази песен се пееше навсякъде. Когато ние превършиме, дедоха и бащите ни, те носят вече всяка къща, която отидат и дават подаръци. Подаръци се стояха в хляб, санина и месо. След това там се поставяше, за да се карат пари, се раздаваше хлябовете на хората. И те ги плащат, храната също е тега, за да изкарат пари за събирането на Коледа за почерпка. И после се почерпваха така? Да. Твоя баща ходил ли е той така да коледува? Доколкото си спомням, всички години, които се коледуваше, баща ми беше там. Кога престана това коледуване? Кои години хората спряха да коледуват? Ами годините някъде си към 44-та била. Към 44-та? Да. Значи от 45-та нататък спира? Да. Ага. Значи може би има някакви политически причини, защото идва нова власт. Да. Добре. След Коледата, кой друг празник така си спомняш? Абе, не мога да се спомня на кой празник. Във всяка махала момчетата се събираха и младите жени и си пляха люлка. Да не е било лазарките? Май че беше тях. А момчета ходеха и си избираха коя мама да ги люлея, преди там се люлея. Къде се правяха тия люлки? На хорището ли или някъде друга? Малата си имаше такива дървета, ворих, дето има, дъбовето има. А вие винаги се празнувахте по махали? По махали се празнувахте. Не се е събирало цялото село на едно, ами само по махали. А имало ли е случай, когато цялото село да се събира за нещо? Имало ли е такъв празник? Цялото село се събира на хорището. Той пъши единично някъде да се прави, а то се прави всяка неделя. Имахме от селото Карнатис, Цигулар и Гайдъжия. Те свириха и се играеше хоро. А кои бяха традиционните инструменти за Черничево по това време? Без кларинета, гайдата имаш ли си винаги от... Ти както си я спомняш като дете, с гайда ли се свираше? Сега се свиреше, откакто се помня като дете и накрая
и да живеят, да се изчели кой умрат и така при акредитичията, с кареда, който свирише, той почина. Добре. Значи всяка неделя е имало на хорището хора. Да. И кои други празници, например за, за Гергьов ден нещо правиш ли се? Или... За, за Гергьов ден всяка къща с колеше агня. Печеше се във фурна и така, така посещаме Гергьов ден. За баба Марта, като идвало, бели и червени конци, връзвали ли сте? Мартинските. Да. Връзвали се мартински. Имаше такъв обичай, че децата обикаят къщата, в която са родени, с чукола и такива държалки, които пееха. Бягай, баба Марта, че Марта идва с жечка с копачка, където даде си зелен сук пуща. Чувал съм от това и аз. Добре, а кога се палеха хвойните? Някъде по това време не се ли хваляха, ако се палят хвойните? По Великденските... Март месец? Март месец, не. За сърни заговезни или кога се палят? По Великденските заговезни. По Великден, Ето сега са, да? Великденските заговезни са сега. А те се именят. Да, но март месец обикновено. Значи по този време се пали хвойновия огън. И, да. И като се пали огъня, какво, какво се правеше? Играеше се хоро. Около огъня. Ама такова бързо, весело хоро ли беше? Весело хоро. А пък има едно друго хоро, което е жален танец. Нали така му казват? Да. Жален. Това е което се играе по Великден. Можеш ли да го да разкажеш малко повече за този танц? Той се играе само от жени. В общи, ще ни кажеш за него? Той се играе само от жени и жените се нафащат не за ръце, а една след друга наред и пеят. Държат се за кръста? Декът се за кръста се държат. Как да кажа... Само тогава ли се играе това хоро? Само на Великден? Само тогава. А как се казва? Дането и дето му казват слядно хоро. Точно така. Добре. Да направим малка почивка? Направим. Да.